Зум. Чакай. Зума е нагоре, надолу, няма да... Има да, какво снимаш тук мен? Как? А, той е... Снима вече. Ти си го познал да снима, така ли? Пише ли? Да, има. Чуваме пауза или стоп. Да, има зум, наляво надясно нещо. Не, нагоре, надолу, значи. Да. Ето. Да. Това е човешката благодарност за верна служба на този фас, който ми служи от 1998 година до 21 март 2007 година. Това е втори. Дай да ги смотрим, дай да смотрим.